Здравейте, приятели! Срещата ни с вас съвпада с два много приятни повода. В периода 19-25 септември отбелязваме Международната седмица на глухите. А днешният ден, 23 септември, пък е обявен за Световен ден на жестовите езици. Общият им брой по цял свят е приблизително 300. Както знаете, всяка държава има свой собствен жестов език. Жестовите езици имат своите диалекти и жаргонни форми. Няма да ви бавим повече. След малко ще ви покажем как премина Международната седмица на глухите у нас и кои са по-важните новини от нея. Гледайте ни! Започваме! Мястото е градинката пред Народния театър Иван Вазов. Часът е 11. Десетки хора от цялата страна пристигат, за да присъстват на откриването на изложба «Българският жестов език – пълноценно общуване за всички». Изложбата е по идея на организациите на и за хората с увреден слух и с подкрепата на Столична община. Чрез нея се показват какви административни услуги осигурява общината в полза на глухите и сляпоглухите хора в изпълнение на Закона за българския жестов език. Закона беше приет януари 2021 година и още през март месец в Столичната община започнахме работа по прилагане на закона. Всъщност, в продължение на няколко месеца проведахме много и ползотворни срещи с всички организации на и за глухите хора, които са тук на територията на Столична община. И благодарение на тези срещи ние начертахме най-важните стъпки, чрез които да приложим Закона за българския жестов език в част административно обслужване на глухите хора. На база на тези решения госпожа Фандъкова входира в Столичен общински съвет и ние там приехме с решение план за действие по прилагане на закона, който вече се осъществява. И всъщност достъпността за глухите хора е в три направления. Електронен портал на Столична община, където вече имаме първата рубрика, която е за глухи хора. Тя е разпознаваема и е насочена с информация към тях, преведена на български жестов език. Второто направление за достъпност е осъществяване на осведомителни обучения относно живота, културата и идентичността на глухите хора. Като проведахме пилотно няколко такива още през миналата пролет, а сега вече имаме в плана за действие разписани такива да се осъществят във всички 24 районни администрации на Столична община. И третото направление, което е същинското за достъпност, това е самото обслужване на глухите хора на място във всички звена на Столична община, където ще осъществиме от края на тази година тристранна онлайн видеовръзка. Тя ще се осъществи между съответния администратор на гише, жестов преводач и глухото лице, което е на място за обслужване в съответното звено. Кметът на София, госпожа Йорданка Фандъкова, уважи хората от глухата общност и ги поздрави по повод празника им. Изненада за всички беше и новината, че за първи път в страната специалисти по жестов превод ще посещават 14 детски градини в София, за да работят както с деца, които имат слухови проблеми, така и с останалите, за да може всички да общуват помежду си без проблеми. Глухите в България показахме, че сме обединени и че сме единни в този прекрасен ден. Тук на този празник всички
ние участваме в една прекрасна изложба, където се виждат всичките дейности на всички организации, работещи в подкрепа на глухите хора в България. Искам всички глухи хора да продължават да бъдат все така добри, човечни, съпричастни и отдадени за всички каузи, свързани с глухите в България, и да продължаваме да се срещаме и да се виждаме и да мислиме само и единствено за позитивните неща и за всичко най-хубаво, което можем да успяваме за в бъдеще всички ние заедно. Международната седмица на глухите стартира от 19 до 21 септември. Всяка пълна последна седмица на месец септември, всяка година се организират различни събития, с които да се покаже жестовият език и култура на глухите хора, за да бъдат чуващите информирани. Откъде идва идеята за Международната седмица на глухите? Тя е предложена от Световната федерация на глухите. Затова всяка година, всяка държава организира разнообразни мероприятия в този период. Фестивали, изложби, концерти и други. За мен е огромно удоволствие да присъствам на това събитие, защото съм глуха. Част съм от глухата култура, с което съм много горда. Тук сме, за да покажем на чуващото общество, че ние сме равноправни граждани. Затова през тази седмица се борим да има повече информираност за българския жестов език, както и за всички останали езици на глухите по света. Изложбата може да бъде видяна в градската градина пред Народния театър до 4 октомври. В ранния следобед на 19 септември представителите на глухите и сляпоглухите се събраха на кръгла маса. Събитието се провежда като заключение по проект на Фондация Заслушай се с европейско финансиране по програма Добро управление и в партньорство с Столична община. Целта на срещата е да се обсъдят натрупания опит и мерките по прилагането на Закона за българския жестов език. Сред поканените на събитието бяха представители на организациите на и за глухите и сляпоглухите хора, както и представители на Столичния общински съвет. В продължение на темата за Международната седмица на глухите, успяхме да посетим още едно събитие, което беше посветено на жестовият език. То се проведе под мотото «Честно казано за жестовия език». Идеята на организаторите да съберат на едно място чуващи и глухи хора идва след прочита на романа на глухата писателка с хърватски произход Сара Нович. Госпожа Соня Хачикян е представител на една от издателските къщи в София. Точно тя има щастието да запознае българските читатели с романа «Честно казано». Всичко това идва от книгата на Сара Нович «Честно казано», която предстои да издадем, може би, през октомври. Но още откакто я прочетох, което беше преди известно време, тя излезе през април месец в Съединените щати, аз така доста се смаях от това, което разбрах, защото не съм очаквала, че толкова много не знам за тези хора. Осъзнах, че ние не мислим за тях, а те са едно прекрасно общество, което като цяло живее щастливо и добре, самодостатъчно някакси,
И ние само губим от това, че нямаме контакт с тях и така много ми се прииска да се потопя в техния свят, да мога да говоря с тях. После още няколко колеги в издателството прочетоха книгата и всички бяхме единодушни, че трябва да направим нещо по тази тема. И така стигнахме до това събитие, което се надявам да бъде само начало на поредица от такива събития, в които да научим основите поне, нали, да можем да си разменим няколко думи с нечуващите хора. Сара Нович е автор, първият роман, всъщност той стана световен бестселър на книгата «Момиче за война». Тя е с хърватски произход, а в момента работи в Щатите като преподавател по творческо писане и тя самата е глуха. Всъщност самата тя е активистка за правата на глухите, тя прави много повече, преподава творческо писане дори на глухи хора и ги стимулира да четат и те самите да пишат. Гости на събитието бяха учители и деца от специалното училище за ученици с увреден слух «Доктор Дечо Денев» в София. Те запознаха аудиторията с основни жестове от езика на глухите и предизвикаха голям интерес в публиката. Действието се развива в едно училище за деца с увреден слух и ни показва от една страна взаимоотношенията и живота на директорката, която е чуваща дъщеря на глухи родители и две от децата в това училище, които имат така доста различна съдба. Едното глухо дете е отраснало сред любящи родители, които го разбират и от малко владее жестовия език. А другото момиче не е имало изобщо достъп преди да отиде в това училище до други глухи хора. Виждаме неща, които изобщо не сме знаели за тях, на какво са били подлагани нечуващите хора в исторически план. Как света не ги разбира и ги кара да правят неща с живота си, които те самите не искат и нямат нужда. А е толкова лесно да общуваме с тях, те просто не знаят нашия език и не могат да го научат, но ние можем да научим техния и това е целта на цялото това мероприятие. Във връзка с празника, седмицата за хората с увреден слух и Деня на жестовия език, пожелаваме на всички глухи да могат да се обединят, да следват своите цели, да бъдат всеотдайни, да постигат мечтите си. Честит празник на всички! Още веднъж честит празник на всички глухи зрители! Разделяме се до следващият петък в 12:30 часа по БНТ 1.